Казва се, че прототип на царския лакът от Древен Египет е съществувал като мяра, заедно с цяла система от знания 2000-летия преди пирамидите, на западния бряг на Черно море, в загадъчната суперкултура Варна Загора. Намираме се в Варненския залив, а зад мен е един от най-старите градове на света. Цивилизацията, родила този древен град, е на повече от 8000 години. В Варненският халколитен некропол на самия край на Варненското езеро са открити артефакти и кости на хора, които са от средата на 5-то хилядолетие преди новата ера. В него има доказателства за съществуването на геометрия 4000 години преди да се роди Питагор. Пред вас е един истински шедьовър, който е най-малко на 6500 години. Една позлатена керамична купа, открита в гроб номер 4, символичен гроб от Варненският халколитен некропол. Дизайнът, който е колкото странен, толкова и очарователен, има дълбок смисъл и може да послужи като евристика към доказателство на Питагоровата теорема, 40 века преди раждането на самият Питагор. Подобни съображения, които ще видите, присъстват в ведическата математика, но тя е с 1500 до 2000 години по-млада от знанието, което е родено тук, за да достигне до наши дни с цялото си мистериозно очарование. Питагоровата теорема е едно от най-великите постижения на човешката математическа мисъл. И има свидетелства за това, че е била известна на хората много преди с нея да се заеме великият Питагор. Очевидно, тя е била част и от древноегипетското знание по времето, когато е строена Великата пирамида. И ето ви една наистина велика мистерия, която е най-малкото на 7 хилядолетия. Варненският некропол показва най-древното обработено злато на света. Но още по-важно, според мен, е, че в неговите артефакти е кодирана най-древната система от точни знания. Те са носители на информация. Така върху златната плоча от Варна може да се построи геометричен модел на Великата пирамида. Това е истинска сензация, защото пирамидата е била издигната 2000 години след плочата и то на място, отдалечено на 1500 км от Варненския некропол. Древните не само не са били по-глупави от нас, в много отношения те са ни превъзхождали и като интелект, и като изобретателност, дори като дълбочина на знанията. Аз наистина се отнасям сериозно към древните загадки и смятам, че ако всички ни вложим повече фантазия, повече респект към мъдростта на древните, можем да поумнеем и самите ни. И това идва на време, защото света около нас наистина е полудял от алчност, от амбиции, от жестокост. Света върви за пореден път към поредната катастрофа. Дали са искали да опазят своите дълбоки тайни от хора с съвременната саморазрушителна нагласа? Древните
Сигурно са имали и това предвид. Дали са ни поставили една интелектуална загадка, която е нещо като тест за интелигентност. Върху златната плоча от Варна е кодирана не само главната пропорция на Хеопсовата пирамида – основа 22, височина 14. В модела с мащаб 1:2000 се получават и самите размери на реалната пирамида. Нещо повече, те са фиксирани върху плочата като разстояние между отверстията, прецизно отмерени от самите създатели на този мистериозен артефакт. Представете си, съвпадение ли това или е изключително дълбока връзка между керамично-златната купа от Варненския некропол и Великата пирамида на платото Гиза. Диаметърът на купата от Варненският некропол е точно равен на свещената мяра, вложена в строителството на Великата пирамида, прочутият царски лакът. Напомням, че диаметърът на керамично-златната купа от Варненския некропол е съвместим с размера на един царски лакът, свещената мяра на египетските пирамиди и Сфинкса. Дължината на Сфинкса е 140 диаметъра на купата, а височината на Великата пирамида е 280 такива диаметъра. Оказва се, че прототип на царския лакът от Древен Египет е съществувал като мяра заедно с цяла система от знания 2000-летия преди пирамидите на западния бряг на Черно море в загадъчната суперкултура Варна Загора.